Днес ще говоря върху няколко стиха от Евангелието от Матей, 7 глава. За сега ще прочетем от 15 до 20 стих. И там е писано така. Пазете се от лъжливите пророци, които идват при вас в овчи кожи, а отвътре са вълци грабители. Но плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от тръни или смокини от репеи? Също така, всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове или лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън. И така, по плодовете им ще ги познаете. Амин. И какво можем да кажем върху тези стихове? Пазете се от лъжливите пророци. Ние много пъти сме говорили за лъжливите пророци или фалшивите пророци. Особено преди 2 години, когато бяха изборите, преди изборите, Бог така ни даде възможност да видим много от тези лъжливи пророци, как пророкуваха нещо, което искаха сърцата им, но не искаше Бог. Това ли е целта на един пророк? Той говори това, което от сърцето му, или това, което Бог желае народа да чуе? Бог трябва да, когато Бог говори на един пророк, той трябва да каже същите думи, за да насърчи, за да получи или да назидае народът, който Бог води, или групата от хора, които Бог води. Когато един пророк говори това, което сърцето му говори, той не е истински пророк. И какво е пророк? Пророкът е човек, който говори това, което ще стане в бъдеще. Нали? Ние така го приемаме. Но понякога Бог може да ни говори и за настоящето, да ни казва в момента какво да направим. Лъжливите пророци. Защо са лъжливи пророци? Защото не говорят истината. И затова те са лъжливи, те са фалшиви. Много интересно се изказва Чарлз Спърджън за една такива хора, които така разводняват Божието Слово и разводняват истината, че в един момент истината е толкова малко, че не е достатъчна, за да се направи супа дори и за един болен щурец. Тоест, истината е много малка. Но дали е малка или по-голяма, това всъщност няма значение. Когато има лъжа и има истина, това вече не е истина. Защото по принципи така ни водят тези лъжливи пророци, говорят отчасти истината, но говорят и неистина. И затова Бог казва: по плодовете им ще ги познаете. Но преди това, вижте в Матей, Евангелието също, Евангелие от Матей, какво казва Исус Христос в 24 глава, 11 и 12 стих. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. Любовта на кое мнозинство?
На тези, които са в света или тези, които са в църквата? Тези, които са в църквата. И когато погледнем в 7 глава, ние четохме от 15 до 20 стих, но в 13-14 стих Словото ни казва, че тясна е портата и стеснен е пътят, по който, който води към живот. И малцина са онези, които ги намират. Тоест, малцина са тези, които намират малката врата и стесненият, тесният път, по който върви към него. Малцина са, Словото ни казва в Исус Христос ни казва в 14 стих, а в 24 глава ни казва и мнозинството ще охладнее. Тоест, от тези малцина мнозинството ще охладнее. Тоест, ще останат много малко хора, които са верни на Божието Слово. И тук Бог ни говори как можем да познаем фалшивите пророци. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозди от тръни или смокини от репеи? Също така, много добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове или лошо дърво да дава добри плодове. Едно добро дърво, което има добра коренна система, което има много добра почва, то може да дава много и различни плодове. Има техники, чрез които на български казват ашладисване, чрез които това дърво може да бъде променено да дава друг вид плод, или да дава два вида плод, или да дава три вида плод. Доброто дърво е добро дърво и то дава добър плод, независимо с какво е ашладисан. Разбира се, то няма да, никой няма да сложи на доброто дърво лош плод. Никой няма да желая от доброто дърво да излизат трънки. Трънките излизат от тръните. От репеите, от бурените нищо не излиза. Те са бурени, които вредят на добрите посеви. И Словото ни казва, не може доброто дърво да дава лоши плодове и лошото дърво да дава добри плодове. И затова и Бог ни казва, по плодовете им ще ги познаете. Когато видим и животът на един проповедник, на един лъже пророк, какво ще видим? Ще видим, че неговият живот всъщност не е живот на един, не е богоугоден живот, не е живот, който да дава стимул на хората около него да следват Бога. Напротив, животът на един такъв човек ще отдалече си личи, че неговият живот или желанието на сърцето му не е да се прослави Божието име, а да се прослави Неговото име. И той не се стреми да възвеличи името на Твореца, на Създателя, на всичко видимо и невидимо, а се стреми да издигне своето име, защото по този начин той ще има материална или материална изгода или слава, която също ще е превърне в материална изгода. Не е нормално Божието Слово, когато се говори Божието Слово и проповедникът да се увеличава портмонето или портфела или сметката на този проповедник. Ако направим един паралел, какъв беше Исус? Къде се роди? Роди се като най-големия бедняк, нали? Той се роди в една пещера, там където животните се хранят. Когато той беше в служение, с какво се придвижваше?
Вярно, по това време нямаше аероплани, но Словото ни казва само в един случай, че той използва превозно средство. Не говоря за лодките и за гемиите, които, с които минаваше от една страна на Галилейското езеро на другата, защото това няма как. Макар че Словото ни казва, че той вървеше по водата, също можеше да отиде по този начин от другата страна на Галилейското езеро. Но само в един случай ние виждаме Исус Христос да не използва краката си. И това беше случая кога? Когато влезе в Йерусалим, той влезе седнал на едно осле. Защото, всъщност защо? Защото така беше написано. И трябваше се... Защото царя така влизаше. Да, и защото царя така влизаше, но и защото така беше писано в пророчествата. И той трябваше да изпълни тези пророчества. Исус Христос ходеше от едно място на друго. Той не използваше превозни средства и затова и за мен не е нормално, когато един проповедник, много известен, казва, когато го пита защо имаш няколко самолета, той казва, това е много нужно за моето служение. Ако на Исус му трябваха 3 години да научи 12 човека и тези 12 човека да обърнат света, и сега в момента да има милиарди последователи, значи не е имал нужда и сега няма нужда от самолет, за да се отива от едно място на друго, и то самолети, които са изпълнени с лукс, домовете им също са изпълнени с лукс. Къде живееше Исус? Тези 3 години, в които имаше служение. Той не беше в най-луксозните гостилници, нали? Напротив, беше сред хората, спеше и по планините, и по селата, където може. Така че не можем на базата, и не трябва на базата на това, че говориш Божието Слово, ти да имаш милиони в сметките си. И не е нормално да имаш флотилия от самолети, да не говорим за луксозните коли и така нататък. Това е нещо, което не е необходимо. Но това е едно нещо, което показва, че даден човек трябва да се внимава с него какво говори. След малко ще говорим и за това, че не е достатъчно само да се говори, трябва и да има действия. И 19 стих Словото ни казва: всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън. Това вярно ли? Вярно е, разбира се. Аз, когато на базата на това слово, знаете, че имах 3 палми, 3-те съм ги махнал. Имах 4 бора, 2,5 съм махнал. Защо? Защото живеем в пустинята. Ако в пустинята едно дърво не ти дава плод или не ти дава сянка, за какво ти е? Няма смисъл. Тези дърва нито ми даваха плод, нито ми даваха сянка. Само че аз трябваше да ги поддържам. Трябваше да плащам на хора, които да ги подрязват, особено палмите, не говоря за боровете. Така че едно дърво, което не ти върши работа, то се отсича и се хвърля в огъня. Какво иска да ни каже Исус с този пример? Какво става с тези лъжи учители? Отсичат се, хвърлят се в огъня. В кой огън? Огънят на ада, там където ще бъде плач и скърцане. И скърцане с зъби, казва Словото. И така по плодовете им ще ги познаете. И не само плодовете в живота на тези хора, но и в плодовете, които те дават в своите последователи. Защото те ги учат
на какво? На неща, които не са на 100% верни. Ако не са на 100% верни, те значи са неверни. Ако един лъжепророк не основава пророчеството си на 100% върху Божието Слово, защото ние чрез него можем да изследваме и да проверяваме дали едно пророчество е вярно, ако едно пророчество не е на 100% вярно според Божието Слово, то не е вярно. Така че тези последователи, които следват тези лъжепророци, ще отидат заедно с него там, където не биха искали да ходят. И така по плодовете им ще ги познаете, защото плодовете на тези техни последователи няма да са добри, защото това, което виждат и което слушат, това и те ще правят. И съответно, словото ни казва, слепец слепци води и всички падат в ямата. Аз се надявам, че нито един от нас няма да е от тези слепци, не само които говорят, но и които следват слепци. За да не ги следваме, какво трябва да правим? Трябва да четем Божието Слово, за да знаем какво пише в Божието Слово, така че да не могат да ни измамят. И също трябва да престояваме в молитва пред Бога, за да се приближаваме към Него, за да получаваме напътствие директно от Него, а не от лъжливи пророци. И така, това беше слово за лъжепророците, лъжливите пророци, за фалшивите пророци. А сега ще прочетем за тези, които са лъжеучители. От 21 до 23 стих на същата глава 7 на Евангелието от Матей. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на моя Отец, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име извършихме много чудеса? Но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Тук става въпрос за лъжеучителите. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, което означава, че има много хора, които говорят в името на Господа, но то е само проформа. Проформа е и те не говорят истината. Можем да видим в много религиозни общества, че се използва името на Исус Христос, но всъщност нямат нищо общо с Него. Можем да вземем за пример Исус Христос е светиите от последния ден, или накратко мормоните. Използват името на Исус Христос, но това, което проповядват е нещо съвсем различно. Те имат различна книга, върху която разсъждават, която следват. И тази книга не е Библията. Тази книга е създадена от човек. И те казват, че имат Библия и че използват Библия, но тяхната Библия има много, много неща, които са променени от Библията, която ние четем. Защото, за да могат да се оправдаят това, което говорят, те променят неща от Библията. Имат ли право? Нямат право и затова те ще се отговарят. Ние следваме Божието Слово, такова каквото е било написано в началото. И слово, в което, за съжаление, по-новите библии в тях почнаха да правят промени,
Една от тях е в Деяния на апостолите, 19 глава. И ще го прочетем, защото то е и във връзка с хора, които използваха Божието име не както трябва. Айде от 11 стих надолу ще прочетем до 16 включително. При това всъщност става въпрос за времето, в което апостол Павел беше в Ефес, т.е. той е повече от 2 години там, и словото ни казва в 11 стих: при това Бог вършише особени велики дела чрез ръцете на Павел, до толкова, че когато носиха на болните кърпи или престилки от неговото тяло, болестите изчезваха от тях и злите духове излизаха от тях. И 13 стих. А някои от юдейските странстващи заклинатели предприеха да произнасят името на Господ Исус на тези, които имаха зли духове, като казваха: заклевам ви в Исус, когато Павел проповядва. И между тези, които вършиха това, бяха 7-те синове на някой си юдеен Скева, главен свещеник. Но веднъж злият дух им отговори: Исус признавам и Павел зная, но вие кои сте? И човекът, в който беше злият дух, скочи върху тях и като надви, взе надмощие над тях, така че те избягаха от тази къща голи и ранени. При вас също ли е написано? Да, голи и ранени. При мен няма голи и ранени. Няма голи и ранени. И като надви? И двамата. Да. Няма. Това и двамата, не знам откъде е дошло, но не е истина. Но е факт, всъщност това, което ни казва словото, че имаше заклинатели, които използваха името на Исус Христос. Нали? Използваха го, макар че не го познаваха. И всъщност това е доказателство за темата, върху която днес разсъждаваме. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Мой Отец, който е на небесата. И в онзи ден мнозина ще ми кажат: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име извършихме много чудеса. Те бяха заклинатели, те използваха Божието Слово и в Негово име правеха това, но за чия прослава го правеха? За собствена изгода го правеха, нали? Те не го правеха за прослава на Исус Христос. И затова и в 23 стих Исус казва: но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Това е един пример за едно такова нещо, как хора използват Божието име, но не го използват за прослава на Исус Христос, а за своя изгода. И сега има много хора, които и пророкуват, и бесове изгонват, и чудеса правят чрез Христовото име, но не за прослава на Исус Христос. Пак трябва да повторя, няма да ги повтарям, пак думите, за които говорим преди малко, за лъжливите пророци, че те правиха това за себе си, за собствена изгода, за да се прослави тяхното име, за да се обогати тяхната сметка и да се задоволи тяхната гордост. И затова Исус им казва: аз никога не съм ви познавал, защото те не са от хората, които са били отдадени на Бога. Защото е важен и мотивът, чрез който се върши това нещо. Ние не го знаем с какъв мотив правят хората тези чудеса, но знаем, че понякога Бог допуска тези чудеса, защото има хора, които се спасяват. Ако и този човек да не е ударен на 100% на Бога. Не знам някой от вас дали са чели една книга, така, която отдавна не съм споменавал, Най-щастливите хора.
Това е книга от един арменец, който е писал преди доста години. Той почина преди, не знам, може би 15-16 години. Но той беше дал едно от доказателствата, които днес искаме да използвам, за това, че мнозина използват Божието Слово и Божието име, за да се обогатят. И там понеже дълго време той е бил бизнесмен. И всъщност той е основателят на това движение Бизнесмени за Христос, което е международно движение. И той, понеже е бизнесмен, и той казва, аз дълго време се чудех какво мога да направя, за да мога да върша Божията воля. Докато един ден, като четях и видях, че пише, че има писано и други неща, не само учители, благовестители, но има и други. И така тогава това проработва в сърцето му и той започва всяка година да спонсорира и да подготвя големи палатки в различни градове на щатите, за да и съответно и намира проповедници, които да проповядват. И става въпрос за огромни палатки с хиляди места и един месец те стоят в този град, на другата година е на друго място, с друг проповедник и така нататък. И в случая един проповедник е бил поканен и той е говорил и мнозина са се покаяли, защото той е говорил това, което Бог каза. Но в един момент започна да набляга върху финансите. И тези пари, нали, които давате сега, те ще бъдат за възвеличаване на Божието царство и така нататък, в такъв смисъл, събира дарения, след малко той пак, който даде повече, ще бъде по-благословен. И сега ги има такива, между другото. Не малко хора. И така, много пъти. И накрая, когато вече свършва свършва вечерта, и той взима един куфар и почва да прибира парите. И един дякон отива при него и казва, как така бе, защо ги взимаш тези пари? Те не са твои пари, тия пари ги дават за Божието дело, не ги дават за тебе. А той казва, аз съм положил труд за тези пари, така че те са си мои. И Демос Шигарян е авторът, за който говоря, който е написал тази книга, той им казал, оставете го, нека да ги вземе. И казват, аз повече не го поканих, но следях неговите прояви. След няколко години той беше съвсем останал без пари и така и се замина. Животът му в краят е бил много тежък. Дали е отишъл при Бога, аз не знам. И не мога, и нямам право да казвам. Но моето мнение е, че ако той не се е покарял за тези си неща, защото няма да е вършил само тук, само в този случай, тези неща, надали. И много вероятно, в онзи ден, в кой е този онзи ден? Денят, в който Исус Христос ще дойде на земята. Това е денят. В онзи ден мнозина ще ми кажат. Исус казва, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкуваме, не в Твое ли име бесове изгонваме, не в Твое ли име извършихме много чудеса. И той е същият проповедник, би казал същите неща. И какво ще му каже? Исус, аз никога не съм те познавал. Защо? Защото това, което вършеше той, беше за собствена изгода, а не да се прослави името на Исус Христос. И така искам да наблегна също и на 21 стих. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство.
но който върши волята на Моя Отец, който е на небесата. Не е достатъчно само думи. Трябва да има и дела. Думите са си думи, но делата говорят, знаем, много по-добре от думите. И знаем и за децата, как се учат от своите родители. От това, което родителите им говорят или от това, което родителите вършат. От това, което родителите вършат, нали така? Независимо колко добре говорят родителите, децата виждат това, което правят те и вършат това, което техните родители правят. Не случайно Исус казваше за фарисеите: слушайте какво говорят, но не правете каквото те правят. Защото има голяма разлика между думи и дела. Нека ние да не сме, да няма разлика между нашите думи и между нашите дела. Нека нашите дела да бъдат наистина такива, че Бог, Исус, когато дойде време, да не ни каже: не ви познава, да каже: добре дошъл, добре ми верни слуго. На малкото беше верен, на многото те поставям. Така ли беше? Не е важно какво говорим. В смисъл, важно е, но е много важно и това, което вършим. Защото един проповедник може да говори страхотни проповеди, да има страхотни проповеди, но животът му да говори точно обратното на това, което той проповядва. И в последните година, две, виждаме немалко от такива известни проповедници, които са следвани от много последователи, делата да са коренно различни от това, което се проповядва, от думите им. И не е, нека да не се заблуждаваме в, когато видим едно служение, че има чудеса, че има знамения, че има гонене на духове. Ние трябва да внимаваме в това, което се проповядва, начинът на живот на този проповедник, за да видим дали думите, дали делата съответстват на думите, които се говорят. И ако не съответстват, по-добре е какво? По-добре е не го слушайте. Забравете за него. Може да е най-добрият проповедник да ви говори така, че да ви е много приятно. Забравете. Ако той говори тези неща, той няма да говори на 100% истината. Ние трябва да бъдем мъдри и да вършим волята на нашия Отец, който е на небесата. А как ще знаем каква е Неговата воля? Като четем Божието Слово, като имаме време в молитва пред Него, защото по този начин Той ще ни говори и ще ни напъства. Амин. Нека Бог да ни благославя с мъдрост и с разум, така че делата, които вършим, да съответстват на думите, които говорим, а тези думи, които говорим, да съответстват на това, което е писано в Божието Слово. Амин. Амин.